човек не може да се предвиди. Дай Боже всеки му, както се казва, а най-вече да сме живи и здрави. На теб много ти хареса. Пълно в зала едно, втори път. Вижте какво, тази зала първо е емблематична. Всеки, който влиза в нея, според мен усеща силата, енергията и емоцията. Аз съм страшно развълнувана в момента, така леко потрепервам вече, защото в началото на концерта е съвсем близо. Винаги, когато излизам на тази сцена, няма значение дали съм успятелна или в програмата на някой друг артист, се вълнувам много. И така с едно много, как да кажа, леко със страх малко, дали всичко ще мине както трябва. Затова се прекръствам винаги. Сега пак ще го направя, преди да излезам на сцената. И се надявам, че всичко ще бъде наред. Тази година? Много неща са различни. Първо има авторски песни, и то доста. Някои доста стари, които съм писала още съвсем като маличка. Една от тези песни е Синьо. Сега ще я представя на публиката. Има и то, да кажем, че повечето от половината програма са напълно нови песни, нови аранжименти. Този път ми помогна много моят колега и приятел Мишо Йосифов за аранжиментите, за програмата. С него работим много дълго време и много така иска да направим нещо заедно и ето, че най-накрая се случи това нещо. Доста повече джаз има. Сега ще чуете зрителите. Има акробатически номера, което до сега не бях го направила, но мисля, че е много красиво, но момичето се прави блестящо. Чужди артисти имаш? Точно така. Имам прекрасни гости. Първо, българските гости. Ще спомена, това са Марио Скоркински, Мими Николова. Замълчи, замълчи, виж в очите звучи, твое сте чувстваме двама. Но мълчат и очите понякъде дори, що му става сън. И малосъдие на разстрел. На разстрел е сътресение. Ма хубаво, че после фанали шпионина, разбрали, че аз съм невинен и ме пратиха да си вървя вкъщи. Как съм се връщал, не знам. От тогава, от този ужас, който преживя. От този момент наемам се да разпозная женско от мъжко. На първо място Петю Янев и неговите прекрасни гайдари, формация Багри, формация Гераци, балет No Name, двама прекрасни хореографи, Магдалена Янева и Дубни Макаронски. Те са толкова много, че аз почвам вече да ги позабравям. Като казвам за едно парче.
последно място искам да кажа и за моите чуждестранни гости. Страхотни музиканти, но не само музиканти, а и шоумени. Това са моите приятели Джан Бълбушев и неговият оркестър. Страхотни са. И сега зрителите ще имат възможност най-сетне така на живо да ги видят и да ги чуят и да разберат защо толкова много ги харесват. Сладко разказва, че вече нямам търпение. Да, 28 песни. Преброи 28 песни. Точно така, да. И не е ли много за сам човек? Ами, много малко. Това публиката го определя. Това са песни, които искам да представя, искам да изпея. Всички са различни. Направили сме няколко различни блока, въобще като настроение. Имаме един много интимен блок в средата, един родопски блок, имаме джаз, имаме така по-ударен. И така че за всеки по нещо. Да завършим с това. Хората в София са щастливи, могат да те гледат. А извън страната? Да, ами за сега това е концертът, който ще направя. Ако организирам някакви други концерти в страната, то ще се чуе и ще се разбере. Така че, както казват американците, stay tuned. Или просто бъдем щрек и внимаваме. На добър час от целият екип на БГ Радио. Благодаря и аз за вашата подкрепа и за всички медийни партньори, които толкова много ми помогнаха за организацията и най-вече така рекламата на този концерт. Беше това повече, че сели сила.